турци, си разсъждава малко по-демократично за разлика от вътрешността. Тук са кюрдите, които са напук на общата ислямска традиция. Това е геополитиката на Украйна по време на избори. Преди да стане конфликта в Украйна, нямаше избор, в който Украйна да не беше разрязана по диагонала с нож, прозападно настроена и произточно настроена. Проруски и прозападно настроена. И това са интересните акценти, които Йв Лакост, един много известен френски геополитик, казва вече не е интересно какво става извън държавите, вътре в държавите е много по-интересно. Този парад на суверенитет, които наблюдаваме за 25 години, 25 нови държави, показва, че те първо предстоят и други се вероятно. Това е българската вътрешна геополитика. С най-блед цвят е БСП, с малко по-тъмен е ДПС, а най-тъмни е на десните партии. За мен това също е геостратегия или геополитика, защото в крайна сметка вие разбирате, че понякога коридора в общия блок не можем да разделим с комшиите и напрежението винаги на ниво съседство съществува и трябва да се управлява по някакъв такъв начин. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че в основни линии успяхме да закачим някои моменти. Далеч съм от мисълта, че това е всичко или изцяло казано, или няма друг начин на четене. Мисля си, че в такива аудитории важното е да се прослуша друга плоча, как се казва, друг аранжимент на същата песен. Сещам се тук за любимата за целия български народ "Моя страна, моя България". Това е една песничка, която е запята за първи път от ирландци, когато ирландското правителство смята, че не е честно някаква радиостанция да не плаща данъци, само защото се е разположила на кораб и иска да спре радиостанцията, защото тя не плаща данъци, не е установена територия. И тогава ирландците почват да пеят тази песен, която се харесва и при нас. Същото положението с Тих Бял Дунав. Трябва много да внимаваме с националните светини и националните ни гордости. Същото е, гледайте в търсачка, напишете чия е тази песен, ще видите колко е интересно. Една и съща мелодия. При нас е Странджанската Марсилеза, на друго място е Боен химн на мюсюлманите, на трето място е молитвена песен, на четвърто място е най-красивата певица на Сърбия, Коштана, която е по времето на старите градски песни я пее. И да се чудиш. И да се задаваш въпроса, има ли българска национална кухня, няма ли? Когато отидеш в Турция и се върнеш, абсолютно убеден, че няма такова нещо. Виждаш, че това е едно и също. Няма как да го раздалечиш. Да не говорим за имената, че той едното кебаб, па другото мусака, па третото чорба, па няма нищо българско. Един от най-големите воеводи, с които скоро съм говорил от ВМРО, се казва Карабаджаков. И той е горд с фамилията си. Значи трябва много да внимаваме. Много трябва да внимаваме, да приемем симбиозата и най-вече трябва да видим какво стана с Франция. Ако една велика страна като Франция не успя да задържи културния си статут, ако в една велика страна националният отбор няма нито един бял, значи нещо става. И ние не трябва толкова лесно, малка страна сме, не трябва толкова лесно да влизаме в белата, която в Босна даде 200 000 жертви. 200 000 жертви за 7 години. 95% от жертвите мирно население. И пазаруване на хляб с прибежки и припълзяване да не ни стреля някой снайперист. Мисля, че не трябва да допускаме в никакъв случай това. Много лесно може да се въобразиме, че поне били 10 или 15%, следователно ние сме много, ще ги смажем. Идете да видите кой направи Румъния различна, унгарците си я направиха различна, когато свалиха Чаушеску. Отидете в Нагорния Карабах и вижте как там един арменец струва колкото 10 арменеца от Армения. По същия начин са албанците в Косово. Значи в Албания вече децата са по 2-3, но в Косово са до 10 че стигнат. Стремежът не е такъв. Което означава, че има разлики и не трябва много лесно да си мислим, че малките
Малките са слаби. Малките станат много силни, ако се амбицират. И станат много опасни за големите. Защото аз ще надвия този, дето смятам, че е малък. А той ще дойде да надвие майка ми или децата. Тоест, няма да пострада той, който е предизвикал първи насилие, ще пострада друг. Просто навсякъде става така. Така че много трябва да внимаваме, като развяваме знамена и като си въобразяваме, че ние можем да решим. Разбира се, трябва да си пазим нашето си, трябва да си го тачим, трябва да търсиме опити за, как да го кажа, да турим на местата тези, които опустошават България. В момента е истинско опустошение на селата, което се случва, но това не става с насилие. Трябва да се търсят други начини. Начините са в образование, в грамотност, в стимули, нещо, което е възможно. Така си мисля. Така че още веднъж благодаря за вниманието. Имате думата за въпроси. Да. Благодаря ви много за лекцията. Ви беше много интересна. Осъзнах, че се интересува много. Ще ми интерес географията. Наистина много интересен прочит, но моят въпрос някъде ме гложи до средата. И то е точно за това, което няколко пъти споменахте за алтернативни прочити и алтернативни истини. Аз искам просто да ви задам един въпрос, понеже всичко обяснявате много структурно, да ви направи впечатление с географиите. И това може би си обяснявам като част от естеството на науката, нали, силата на идеите, силата на социума, нали, не е толкова, няма как да не е географско. И да речем, примерно, като говорихте за санитарни коридори и така нататък, и направихте, нали, препратка към Мозамбик, Ангола, говорихте, къде кое се запазили сега, какво влияние имат. И това, нали, очевидно беше заради имперско минало на едни държави и колониално на други. И понеже езика ви е много така научен, но той в същото време, нали, не може да отречем, че империализма има и морална, нали, има и като политика, като феномен има някаква морална тежест, нали, не може просто да кажем, че това е някакво явление, както да речем вулканизма. Да, общо взето, въпросът ми е как бихте коментирал така, за настоящото геополитическо състояние на света, система, колко важна е нацията и дали става все по-важна или става по-малко важна. Понеже, нали, може би в географията толкова не го отчитате, но този договор на Вестфалия, който създава националната държава, тези колониализми, да речем, казвате, направихте друга препратка, че естествено, нали, хората си казват, да, ние трябва да имаме флаг, трябва да има някакви, нали, като се представят като някаква национална общност, но в същото време, не знам дали сте виждали на един английски комик, има един скетч, ние имаме флаг и скетчът, той е, нали, понеже англичанин, скетчът усмива колониалната история на Англия, как те отиват в Индия. И, нали, колонизатора винаги смисли, че това е ничия територия, това е някаква непозната, нали, земя, както пише и на старите карти, нали, непозната земя. То също някой си живее за него, там е позната. И отиват, нали, и казват, ние си имаме флаг, вие имате ли си флаг, и тогава вие сте част от нас, нали. Да, общо взето, колко е важен ми въпросът от вашата перспектива, от вашата дисциплина по-настоящем ролята на националната държава и дали се увеличава нейното значение или се намаля. И в историята колко важно е за вас географията на националната държава като феномен? Националното винаги слага културен отпечатък върху определена територия. Но аз бих искал да също така да кажа, че географията може да обясни защо свинята е ненавижданото животно в исляма, но не може да обясни някакви неща, като например защо има забрана за алкохол, примерно, в ислямския свят. Тоест не всичко може да се обяснява от географията. Освен това, смятам, че именно
намаляването на политическия натиск. Дори в западните либерални държави за последните 100 години има намален политически натиск от население. Имаме много по-голяма свобода на личността, воли, изява и така нататък, защита човешки права, но дори и там това е в процес на увеличение. Смятам, че националното като френско нововъведение, нали? Все по-малко ще става важно в смисъла на това нацията и държавата да се оприличават за едно и също нещо. Причината е увеличената относителна тежест на изтока. Изтока увеличава своята относителна тежест по последния начин. В Северна Америка, Европа и Австралия през 1950 година са живели 25% от световното население. Днес в тези три места живее само 13% от световното население и се раждат само 7% от децата, които се раждат в света. Именно поради това източното тълкование на нацията е по-различно. Тоест, ние много лесно казваме международно, но то не е международно. То би трябвало да е междудържава. На изток много повече предпочитат да е международно, защото една Индонезия има 300 племена. Един Виетнам има 60 племена, една Ангола има 40 или 30 бяха племена, от които се състояла нацията. Нали? И в този смисъл Transnational е нещо, което тепърва ще се променя. Няма да е старото наименование във френски стил, нацията и държавата е едно и също нещо. Той сега се вижда, че в Марсилия вече никой не пее Марсилезата. Защото няма французи. Французите са останали само в градове под 30, 40, 50 хиляди души, истинските французи. Всичко останало е смесване. Огромно смесване. Така че за мен националното в класическия смисъл на думата ще става все по-много важно. И това, което може би тепърва ще преживяваме като революция в мисленето е пак свързано с географията. Вече не е важно дали французи живеят във Франция, дали се нарича Франция. Тоест територията става важна. Населението може да е всяко. Територията ще се брани в тези рамки с тази идея. А дали френския национален отбор по футбол ще се държи ръката и ще пее Марсилезата, вече е въпрос на заплащане. Това време не е било въпрос на заплащане. Накарай негър без да му плащаш да пее Марсилезата. Накарай не българи в България е лесно да запее химн. Не знам, много често тук върви дискусия сега с промените в училище, но последната думичка за родина, която съществуваше преди сегашните промени, беше роден край в първи клас. Сега как се нарича? Околен свят. Утре ще е виртуален свят. Ето е отговор на въпроса. Просто дори в България българите забравят, че първи клас беше единственото време, в което някой, чието родители не се смятат за българи, щеше да чуе, че това му е родина. Поне веднъж в живота си щеше да разбере, че има родина. Сега това няма да разбере. Тоест космополитизма става водещ и националното става все по-малко важно. Ние нямаме полза от това да държиме на думата нация. Ние имаме полза от това да държиме на думата родина. Родината е там, където си се родил. Казвам го, защото бях искрено изненадан, когато в Одрин посетихме делегация от университета, посетихме тамошния университет и тамошните преподаватели в Одрин по география, които се занимават. И след официалната част си почнахме по балкански една друга част. Докараха един 82 годишен Бай Хасан. Бай Хасан само като разбра, че сме от България, се разрива веднага. Той си е турчен, само че 51 година е напуснал. Цялото му детство е било в България. Тоест има една много интересна промяна, която върви в света и предполагам, че ние ще бъдем, ако дори да не желаем, ще бъдем принудени да се съобразяваме с нея. Мястото, където живееш, ако искаш да го защитаваш, вижте паметниците на балканските войни. Загледайте се, просто спрете се на някой паметник от балканските войни в най-обикновено село. Ще видите, че в първите 5 някъде ще видите да пише Али. Ще видите. Защото е една от първите буквички, те са изписани по азбучен ред. Значи тези хора в балканските войни също са умирали за България и са воювали срещу Турция. Това е интересно. И когато отидат в Турция, те не се чувстват уютно, защото не им викат геори. И езика им е друг станал. Тоест те се опитват. И сега като се окаже, че в Турция има повече земетресения и повече инфлация, вече се замислят, искат да се връщат.
И аз винаги съм казал това, дайте да помислим, вън турците от България или да си ги върнем обратно. Защото вакуум е огромен. България е единствената страна на света за 25 години загубила 25% от населението. Ако продължаваме така вън турците, те да се отиват, уния да се отиват, това вакуумирано място ще се заеме от съвсем други хора. Така че аз не виждам нищо лошо. Руснаците били изкупили земята на България, но няма да се вземат от тях. Да се обработват, да се продават, да се търгуват, да се... И да, това са славяни все пак. Защо да викаме не на руснаци, не на украинци, не на кавказци, не на турци, не на... Значи не трябва да се вика на много по-далечните нации, които сега се опитват. Не дай Боже да се окаже прав, но усещам, че съвсем скоро ще преминат през България като скакалци, ще пометат равнината, не с цел България. Те искат да отидат и да опослушат Германия. То е повече от ясно. Тръгнали са натам и нямат идеята, че те, колкото повече станат, толкова повече Германия не е Германия. Вижте, само за 20 години в България емигрантските намерения на българите се промениха. Преди 20 години бяхме убедени, че като отидеш в Лондон, ще живееш с англичани. Сега така ли е? И почва замислене. Дали наистина искаме да отидем в Лондон и да се заобиколим с по-големи челни от те, които нашите носят. Защото наистина е така. Индуси, пакистанци, там всеки. Негри. И се оказва, че всъщност отиваш на Запад, ама не си в Запад. Запада се променя много по-бързо от нас. Ние за сега сме в страни от пътищата, но няма никаква гаранция, че рязка промяна няма. И знаете ли какво интересно открих? Старата граница, вие може би сте гледали с този, дето почина актьора, филма Граница. Точно така. Значи, една от причините, правена анкета в Сирия, в Афганистан, правена анкета, една от причините, те не могат да разберат защо не минават през България. Значи някой на тях им е всял в продължение на поколение, че тази граница е трудна. Тя вече не е трудна. Обаче ехото канти и те заобикалят. Те не желаят да минават от тук. Те предпочитат през по-слабите места, каквито наистина старата югославска граница беше къде-къде по-разнебитена от българска. И си мисля, че няма да е далеч, т.е. не е казано, че дълго време ехото ще продължава да спира мигрантите. Те ще дойдат и ще пробват. Да не говорим за глупостта, преди 30 години махнахме оградата. Що я махнахме? Демонстрираме нови отношения с съседите. А тя оградата танк не спира, нека да се стои оградата. Той танка ще се премине много лесно. Тя оградата за друго се слага. Ако сега имаше ограда, и какво правиме? Строиме 30 км ограда. Тоест, да не вляза в тази стая от тук, да мина от тук. 30 км ограда не върши работа. Ако имаше ограда старата, сложи там една врата, пристига господина от тези къде си и му казва: господине, ето ви тук, оградили сме едно местенце, никой няма да ви стреля. Ще ви докараме учители, ще ви спасиме децата от глад, от болести, но ще бъдете тук затворени, докато решим какво ще правим. И като каже: не искам обратно. А сега той влиза и го намираш чак в София, късно да го питаш къде иска и какво иска. Той вече се е настанил. Така че нацията е странно нещо. Други въпроси? Да. Аз съм много кратка, тъй като според мен интереса на това, което обсъждахме е голям. Искам да опитам, в скоро време ще има ли отново такива събития, смисъл на които да се обсъждат такива актуални и важни теми, които вие да водите? Тук аз може да се намеся. Да, аз първо искам да благодаря на доцент Русев за страхотната лекция. Да благодаря на вас, че бяхте публика. Извинявам се за малка зала. И в най-скоро време ще направим нещо като повторение на цялото това събитие. Ще наемаме много по-голяма зала. Просто доцент Русев е лектор, който привлича страшно много публика. И ще направим едно повторение с повече места и повече столове. Благодаря ви. Други въпроси има ли? Делян Николов се казвам от историческия факултет на Софийския университет. Да попитам, понеже споменахте и също така съмнителната държавност на, може би, някои съседни държави. Има и други, да, може би, да, които така биха били неустойчиви според вас. Този риск
за Европа, за региона е по-голям или този от мигрантската вълна и всъщност какво е съотношението между тях за нашата сигурност и за общата сигурност в Европа като цяло според вас? В момента по-страшна надвиснала вълна от тази, която през Турция може да премине, няма. Другото е въпрос на това дали сме склонни да забравим историята и да се съгласиме, че това там вече не е българско, а ще стане албанско, примерно. От друга страна, ако погледнем световната история, нищо много под слънце. Значи и тук е въпроса на вашия въпрос. И в крайна сметка, какво е история? Ето тук има специалист по история, по-голям от мен. Какво е история? Историята е едно и също повтаряне на едно и също нещо. Силният, като погледне по-слабия, тропне му с крак и го завладява. Ако не се съгласи, го убива. Насилието е цялата ни история. Така че, какво по-различно е станало? Аз, например, много исках да покажа, няма да има време. Преди 3 години се върнах в родното си училище в Сливен. До 8 клас съм учил там и много добре се спомням много страшни исторически сцени. Страшни за мен, защото аз още от първи клас се движа край едни големи картини, в които един хванал от главата на друг, тя капе една кръв тук. Нали? Това, което аз съм възпитаван, патриотично съм възпитаван, това е героиката. Героиката, че ние сме отрязали главата на този, дето е дошъл да види кои са наглеците влезли от двора. И ние сме му отрязали главата. Аз така го разбирам. Значи, това е геройка. След това идват и други режат глави и изведнъж се оказва, че в историята е имало виновни. Историята трябва да се помни такава каквато е, но тя, според мен лично, винаги е протичала по един и същи начин. Силният завладява по-слабите. Има ли някакъв друг пример да ни даде? Така че аз се опитвам да перифразирам вашия въпрос по-скоро, не че да отговарям, но си мисля, че това с историята е география с движение, дето го е казал Хердер, е много важно. В крайна сметка, то няма как да стане история без география и география без история. А това, дето е в съседство и се променя пред очите ни, то не е нещо, което е, как да го кажа, странно като процес. То е, дори тази карта, като погледнете, това е една гигантска кинолента и ние сме снимали кадър. Само един кадър. В момента имаме един кадър, той вече не е верен. Там при Судан не е верен. Има Южен Судан. Така че нищо ново според мен не се случва. Нещата се променят пред очите ни. Друг е въпросът, че аз като географ бих казал, за да защитиме географското, да защитиме територията, националното, както казва колегата тук, би трябвало да търсим начин това да става по-плавно. Резките промени са изключително опасни за всяко едно общество. Резкият сблъсък на култури. Едно е постепенно да накараш арменците да се чувстват в България и българи. Нали? Друго е изведнъж да дойде сирийска вълна на 2 милиона души, да стъпи тук и да опустоши всичко. Това са различни неща. Аз исках да кажа, съгласен съм за метафората с кадъра, но една промяна на кадъра влече насилие и други негативни последствия. Мисълта е, че може да се направи някаква съпоставка между една външна опасност, каквато представлява несъмнено мигрантската вълна, и едно вътрешно преразпределение на територии и население, което вече е някаква заплаха, която не идва отвън и няма, може би, такъв вариант за вътрешна мобилизация. Това, за което вие говорите, според мен е стохастично, т.е. няма да се случи плавно, няма да стане така, както бихме го очаквали, както ни се ще да се случи и така нататък. То ще стане рязко. Много са случаите, милиони са случаите в историята, когато рязко, ненадейно, толкова бързо се променят нещата, че трудно за цяло едно поколение трудно да преживее катаклизъм, а катаклизъм колкото искат. И Френската революция, и нашите революции тук, те са и мигрантски, и други вълни имало. И какво е в историята, на историческото обяснение, Карл Велики създал франкската държава. Географите казват, той е създал, защото са пристигнали конни народи, натиснали се Европа и тя вече вместо всеки 50 рицаря да си воюват с други 50 рицари, изведнъж осъзнават, че опасността е много по-голяма от друго място. И се обединяват. Така си го обясняваме пространствено, геополитически. Нали? А иначе историята си има своите обяснения.
Аз виждам, че някои вече са, как да го кажа, притеснени с времето, може би, нали? Пък и много на едно място не могат да се стои. Предполагам и въздуха вече не стига, но все пак, последно въпрос, има ли някакъв бързичко да се опитаме да отговорим? Да. Как бихте коментирали опитите за по-независима политика на страните от Вишеградската четворка, Унгария, Полша, за противопоставяне на Европейски съюз и водене на независима политика и спрямо имиграцията и в други аспекти? Ами, аз ако ще бъда ценен според мен да кажа алтернативен отговор, географски го виждам. Вие сами го казвате. Значи това не са западни страни. Запада си има друга идея. И изтока още не е свикнал. Това са 50 години от друга нагласа. Все още тези поколения не са изчезнали. Все още, как да го кажа, историческото мислене, спомена. Моята майка е абсолютно убедена, че едно време било по-хубаво преди 89-та година. Абсолютно убедена и аз съм сигурен, че това е защото е била по-млада. Нали? А пък толкова лесно да направиш дори унгарците западняци в мисленето си, да не забравим, че те са един от кулските елементи на кули в Европа, врязали се. Те си имат своето самочувствие. Те не са спокойна нация в този смисъл. Имали са си битки с австрийци, те не са толкова лесно да се предават. Но нямам историческо, икономическо или демографско обяснение. Според мен, все пак политическата традиция за реакция в такива случаи на изтока е малко по-различна от тази в Западна Европа. Вие да не мислите, че на французина не му е притъмняло от негри и араби в страната. Обаче те имат други подходи. Не реагират по този начин. А защо ние не реагираме по този начин? Аз и на колегата историк по същия начин бих отговорил, както и на вас. Ние в много отношения сме нями свидетели на случващото се. Ние не можем да управляваме тези процеси. Добре да ги познаваме. Да знаем очакване. Лошото е, когато напират толкова бързо да се случат и тогава вече не можем дори да предвиждаме какво ще се случи. Мога да ви кажа, че ако, не дай Боже, с България се случва нещо, ще се случи в равнината. Така че ако някой от вас има жилище в Балкана, не го продавайте. Може да ви потрябва. Защото пътя си за Германия, те няма да минат през Смолян. Бъдете сигурни. Те ще минат през Пазарджик, със сигурност. И опустошението ще бъде в равнината. Планината винаги е пораждала по-голяма стабилност и по-голяма защита. Така че това ме хрумна така. Другото е, запасявайте се с алкохол. Не за да го изпивате. Алкохол ще бъде при размирни времена една от валутите. Тя ще бъде еквивалент, много силен еквивалент. Може да си купиш всичко с нея. Да. И най-вече, това може да трае. Може да трае, стига да не е до някой опасен елемент за стана. Може да трае. Не искам да навлизаме в такива, как да го кажа, алармистки нюанси, но ако нещо има да става, то може да бъде защитено чрез умно събиране на мед, на алкохол. Да? Нищо друго не държи дълго във времето като запас. Само мед и алкохол. Всичко друго изисква специални условия. Вижте какво стана с Луизиана, точно една седмица нямаше ток и великата американска демокрация се разпадна. Бяха готови да убиват човек за такова шише вода, защото е сигурно, че вътре водата не е замърсена. Така че ние нямаме никакви гаранции за демокрация и за такива неща. Що ние българите го правим, ние винаги си ги правим по наш начин. Аз не искам да кажа, че ние сме нещастниците на света, напротив. В България все още можеш да поискаш от съседа си брашно посред нощ и той няма да застреля. Това е великото в България. Нали? Докато отидеш на други места, първо ще застрелят, после ще питат кой искаш. Нали? И това има значение. И моите деца не ме питат, могат да ме дойдат на гости. Това е България. Имаме си достоинство, имаме си своето си. Нали? Докато там трябва да предупредиш дори родителите си, че ще им ходиш на гости, иначе не може. Мисля си, че има какво да му се радваме и винаги аз тук виждам и колеги от аудиториите в Софийския университет, винаги съм казвал, не страдайте много от това, че не сте се родили в Германия. Защото всичко можеше да стане във вашия живот, можеше да се родите в Габон.
И не си мислете, че са на най-лошото място. Опасно е мястото. Наистина трябва да се стегне, да вземем мерки, да имаме единство по някои въпроси. Що няма в Гърция националистическа партия? Всички са националисти. А ние се делиме на либерали, националисти, някакви други там и така нататък. Тоест националният приоритет, ама в този смисъл на думата родина, а не толкова на думата нация. Думата нация е много опасна. Нацията в стари времена, Добруджанско и Родопско е било съвсем различни неща. Сега си мислим, че сме една нация, ама съберете две бабички, едната от Родопите и едната от Добруджа и ще видите дали ще се разберат. Аз така си мисля. Тоест, вътрешната география си продължава да се съществува, разликите продължават да съществуват. Други въпроси, колежките искаше да питам. Така. Има ли други? Ако няма, много ви благодаря за вниманието.